Вася, какво правиш? Баница в тиган. Айде, турска рецепта. Тия кори откъде са? От Истанбул. Леле, Донесоха ми специално. И как се прави? Чакай се, кажи, обясни как се прави. Как се прави баницата? Нареждаш трябва да намериш една цяла кора, която е без дупки, за да не може да изтече. После слагаш сместа на баницата, слагаш от корите, накъсваш на парчета, после един похлопак, после масло, така правиш похлопачета и накрая взимаш като бомбон. И става нещо чудовищно вкусно. Барем баница мога да правиш, както не мога да четеш и да пишеш. Това ми остана само, между другото. Някой трябва да ме научи да чета и да пише. Си неграмотничка? Неграмотничка, факт. Сега стой. Сега гледай. Какво правиш това? Сега, за да я обърнеме... Леле. Представяш ли си сега? Да. Чакай да ми обърна. Сега ще чупи чинията на майка ми, ще видиш. Толкова много чини имате. Охо! Се изгориш. Чакай сега да видим какво. Мозък. Сега... Браво, бе. Трябва да успея да го върна. Търкиш баница. Сега трябва да успея да го върна. Върна го! Върна го! Гладен няма да останеш, Вася. Сега да се запече. Какво казваш? Вижкам, гладен няма да останеш. Няма да остане, бе. Дали ще просим? Дали ще крадем? Дали ще просим, дали ще крадем, дали ще пеем сутринта какъв СМС искаш да ми пуснеш? Понеже сутринта Радо си беше забрал тук на плота портофела, мислех да го снимам и да напиша: много си смел. Много си смел, Радо. Крадлив си ти. Крадлив... Да, в смисъл. По дефолт, нали? По дефолт, да, но иначе никога не съм крал нищо чуждо. Ще си го прибирам. Прибери си вече портфел, защото ми изкушаваше, направя някой време, ще го грабне и ще хукна. Как ще се прибирам после до София, не ми е ясно. Айде, после ще покажем резултата от банята. Айде. Готови ли сме? Абсолютно сме готови. Така. Сега пак ще обърна. Ще щупиш тази чиния. Така, сега секунда. Правим така с маслото. Така. И я оставяме 5 минутки да подиша. И после? След това ще ви покажем, когато я разрежем, какво се случва между мен, теб и тази баница. Леле, майко. Айде, браво, Васи. Сега ще мия. Айде, ще миеш ли? Ще мия, разбира се, защото ме третираш като всеки чернокож, както бива третиран. Сега и ще замия, ще забърша пода после и така. Едни пълнени чушки. Пълнени чушки ще изперя, ще пусна една пералничка, по столче ще направя. Всичко както си трябва. Масадовите ще почетеме малко. Аз не мога да чета, какво да чета, ти ще научиш. Да, ще ченгелче. Война и мир? Така. Война и мир ли ще ме дадеш? Да ти стане много тежко. Като за първи път. Предпочитам нещо... Дай нещо Рамбо си. На Андерсън. Нещо на Памела Андерсън. Браво, Васи. Ето, готово вече. вече. Това е страшна работа, бе. Вече сме напълно готови. Чакай малко. Чакай, че тук не се виждаш. Защо се виждаш? Защото съм контражуре, малко си черничка. Добре. Тъй. Сега режа. Тъй. Как се реже? Ето така. Като торта се реже. Сега ще видиш. Момент. Гледай сега каква вътрешно съм направил. Ето, слагам ти на тебе. И на мен по-малко. Знаеш как се залепи на гъза? Нищо да е. Всякак сме хубави. Парата хващаш ли? Да. Сега и на мен едно миниатюрно парче. Искам хубаво отвътре да се види. Ето какво се е получило. Насякъде има топки, да си кажеш. Айде, Васи, добър апетит. Айде, добър апетит да ни е сладко и на вас да ви е сладко. Баница по ромски. По ромски. С едно ромче. Да.